Аре, бе, ботки! Аре, бе, често! 1-0! За тях е, бе! Сили гал, не си... 1-1. Не, бе, 2-1, бе, те го удариха. 3-1. Айде! 2-2. Верно, както дай в тяхното да излезе. 2-2. 3-2. Нагоре, като на дървета. 3-3. Много успорване. Айде, бе! Фол, дали! 4-3. 4-4. Това са тим! До 10. До 10 играем. 5. 5 на 4. 5 на 4. Абе, я не се прави, бе, ще играй с тел. То ти си едно много може. 6 на 4. 6-4, бате. Убихме ги. Тя трябваше го оставиш 7-4. Трябва да го оставиш, бе, глупак. Трябва да го оставиш, ще имате точка. 7-4. Тогава що играеш? Ама аз никога не съм играл. 8-4. 8-5. Бихме ги, бихме. 8-5. 8, давай. Аре, бе. 6-8. Нищо. Ще биеме на 0. 7 на 8. 8 на 8. 8 на 8. Не, 8 на 7. 8 на 8. Yes! 9 на 8. 9-8 за нас. Не се удря. Ама удар, ама тук на два пъти. Тук на два пъти. Аре. Първи до 15. Хайде. 10 до 15. Много ли? Още Още съм импостър, между другото.